позволила и да е последния ми ден. Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортърс. До мен е Дара. В смисъл, кога ти кажа Дара, трябва ли да се каже дължено фамилията, за да не се бърка с другата Дара? Как седи въпроса между вас? Говорили сте го първо това, защото има някакво объркване. С другата Дара. Аз съм си Дара Екимова. Друга няма. Дара Екимова. Аз съм си с две имена. С две имена, другата е само с едно. Да, общо да е. Добре, ние тук сме се събрали, освен за приятни неща и за още по-приятни, а именно първата ти авторска песен. Явно ти умръзна да правиш кавари, въпреки че са много успешни и реши, че е твой момент сега. Може само кавари, все пак аз искам да съм самостоятелен артист и да пробия по моя си път и моя начин в музикалната сфера. Да, новата ми песен, казва се Пробвай се. Значи не се казва новата ми песен, първата ми авторска най-добра песен, защото е първата ми уникална. Те от тук нататък ще стават по-добри и по-добри. Съгласен. Първата ми авторска песен. Аз съм стюардесата и капитана. Тя и багажа, около мене разваляш пейзажа. Само да кажа, лесно няма да се откажа. Вината не е моя, че искаш да съм твоя. Само че на първо място аз съм си моя. И как реши да направиш точно тази песен и да мисля да не е балада, прено да си решила, че е бързо? Ти ли сама си го реши това? Общо взето го работихме с Светло Къслев. Двамата. Баровец, много си голям ти. Много си голям. Защо му викаш Баровец? Той кога стана Баровец? От много време, винаги когато си... Познавам. Винаги когато си с него, да знаете, Светлин Къслев винаги черпи, ако сте с него... А, така ли? Да. Ще му кажа в следващия път. Ако не ви е почерпил, значи някакъв проблем има във вас, не в него. Да. Уникално талантливо момче, Светлин е прекрасен. Те следва после за рекламата. И съм два хода напред те. Не разбирам, когато казваш ми спри. Не разбирам, когато падат сълзи. И не искам да те чувам. И не искам да флиртувам. Добре, обясни ми, примерно човек, който примерно въобще не те познава. Как по дяволите стана толкова популярна, когато дори нямаш авторска песен? В смисъл, откъде идва тази популярност, защото хората много те харесват, знаят те и така нататък. Ами, общо взето, популярността ми така наречена, макар че това е много силна дума. Тя си е такава, такава си е. Спорно е още. Да, не си Лейди Гага, но за български стандарти смятам, че хората те разпознават. Особено по онлайн пространството. На кавър, който направих благодарение на тая прекрасна песен на Тото, Чужди усмивки, поздрави на Тото, поздрави на Ариана Гранде, Гари за Ломан. Тя няма да гледа най-вероятно интервюто. Не, защо? Има европейско турне и много бърза. Не само европейско, световно е. Да, е световно. Не, не, не. Сега просто тръгни, не ми дави шанс, пак те лъжа. Добре, финални думи, какво не знаят хората за Дара и искат да и ще разберат сега за нея. Какво момиче си ти? Дара Екимова е млада, талантлива, преследва целите мечтите си, боря се за това, което искам и никога нямам да се откажа.